Днес аз и Тонката ще станем пътостливи бебета за един ден в играта Who's Your Daddy. Ще играем общо 6 рунда, като във всеки ще тръгваме кой да бъде загрижения баща и кой пътостливото бебе. Накрая, който има най-много точки в рундовете в състезанието, ще бъде и победителя. Така че гледайте до край, за да разберете кой ще стане най-доброто пътостливо бебе. А от днес вече официално може да намерите 30 допълнителни вкуса на напитките Михак, достъпни по магазините из цялата страна. Шестте ми вкуса са наистина невероятни и ако все още не сте ги опитали, изпускате наистина много. А за всеки един от вас, който си закупи напитка Хак, било то през нашия онлайн магазин hackstore.bg или през физически магазин, може да участва за невероятни награди. Може да спечелите чисто нов геймърски лаптоп, гейминг конзола Nintendo Switch и чисто нов таблет. За целта трябва просто да си вземете напитка Хак, да се снимате с напитката и да изпратите снимката на посочения имейл адрес на екрана. А сега може да оставите по едно харесване на това видео, да се абонирате за новия канал на Тонката и нека видеото да започне. И както виждате вече, приятели, се намираме в играта Who's Your Daddy и днес аз и Тонката ще бъдем две непослушни бебета, които бягат от баща си брат. Постоянно пакости. Добре, аз сега мисля какво си направи геройчето. Давай, аз си го направя. Моят герой мисля да бъде баща ми, я го видите. О, вижте ги, те и двете са еднакви, като баща и син, само дето бебето мисля да го направя. Моето бебе е готово. Приличат си по тиганите на главата, обаче се различават по, нека кажем, по цвета. И моят баща и моето бебе са готови. Добре, айде да започваме. Влизаме в игра и да видим кой първи ще бъде бебето и кой загриженият баща. Ето ме, вече съм в кошарата и мисията ми е да избягам любовта на тате. Не искам да ме обичаш, тате. Тръгвам на някъде. Къде си? Ще фърлям неща. Тате, не искам да ме обичаш. Не искам да ме обичаш. Я видим тук какво има. О, тук има мръсен памперс. Аз ще го взема и сега ще го изям. Ау, изядох мръсния памперс. О, ти какво си, бе? Ти си скелет ли, бе? О, мъгът! Дай да си поиграем сега. Не искам да си изям памперса. Отивам да свърша работата в гащите и ще изям памперса. Чао. Аз ще крия под масата. Няма си къде под машите. Спокойно. Какво правиш? Послушай, бе! Като тостер на главата ми, бе! Да мога да те следя къде си. Така ли? Аз сега ще изпия от алкохола ти, сега ще пия. Ето, пия алкохол. Не, аз ще го изпия. А ти как го пиеш, като си скелет, бе? Ти не си ми баща, ти си някакъв импостър. Чао! О, това тук е парче стъкло, ще го изям. Вкусно. Още стъкла. Изядох стъклата, юбряк. Аз сега да те видя като баща как ти би се справил, защото ти бая бързо за такова. Да. Ще играем общо 6 рунда, всеки от нас ще бъде по 3 пъти бебе и 3 пъти баща. Така сега аз съм баща. Айде, Тончо, време е за папане. Къде си? Чакай, че не мога да намеря където оставих. Тончо, да си играеме. Тончо, виждам те. Тончо, стой! Къде се фърли от балкона, бе? Защо се фърли от первана? Стой, бе! Така, стой сега, Тони, ще се грижа за теб. Остави ме. Камила, остави ме. Ау! Как си толкова силен, бе? Отивам да печалки. Добре, айде, играй си на пазалката, няма нищо да ти стане. Фърли си. Отивам вътре да ти направя храна, чао. Стой тук и се забавлявай, моля те. Добре, ще се забавлявам. Отивам да ти изготвя храна, я бигме сега, къде ти е бебешката храна? Какво е това? Машина за дърва. Не, бе, чакай, това е машина за дърва! О, че се пребих! Не! Машината за дърва работи ли? Не влизаш! Тончо, не! Машината се дърваше. Не може! Така, идваш с мене. Тончо, отивай вън. Аз мога да се возя в количката ти. Да, ще возя в количката. Да, оставам да се возиш в количката и играй си с нея. Чули? И стига си ме бутал, бе! Ау! ПТП. Ама аз имам инфаркт! Получавам инфаркт! Добре, те получи инфаркт, сега време и аз да умра. Получих инфаркт! Чакай! О, мъгът! Тончо, къде си? Тончо! Машината за дърва! Машината за дърва! Какъв е навънке? Не! Бебето ми влезе в
най-малумната игра в земята. Продължаваме с рунд номер 3. Айде да започваме. Сега не дали ще мога да опазя моето бебе. Аз пак съм си в кошарата, този път ще бъда послушно, бебе. Айде, няма да правя глупости. Тата е вкъщи, при брат от работа. Отивам да видя моето бебе какво прави. Топче. Вкусно. Вкусно. Ако влезна вътре и не забравя да ядеш неща, които не трябва да ядеш. Къде тръгна? Къде тръгна? Никъде не съм тръгнал. Тук са ми изхвърлени памперсите, чак. Опа. Този памперс няма да ти трябва. Тук има друг памперс. Аз ще го Не, видя. бе. Не. Изял го. Посрима ме, топ скелет. Ти не си ми баща. Как ме осинови изобщо? Махни се. Това беше майка ти. Не бях аз. Аз съм диско. Чакай, ще сложа машинка да може да се съживиш, ако умреш. Искаш да ти изкъпва? Добре, изкъпи ме, тате. Айде, изкъпи ме. Ама искам само да се разходя до кухнята една секунда. И аз се парализирам. Парализираме! Тате, ще бъда добър! Погледнете ме къв съм, зелен като Шрек съм. Ако искаш, мога да те ударя по главата, да видим дали се оправиш. Не, стига, не дей. Искам само да отида ето тук в мазето, моля те. Тук не е плейрума. Ти поздравите, моля, следваш ли промаля човек или? Не, аз лазя. Браво. Аз ще трябва да взема храна да те нахрана, бе. Ти си бе. Остави ме. Тук има хлебарка. Чакай, тук има хлебарка, искам да я изям. Изядох хлебарката. Не си почистил. И майка ти като ти напусна така става. Ти си виновен за това нещо. Я могат да играят дартс. Ще играят дартс като истински мъж. Карам в момента косачката. Остави бащата да си върши работа, да не вика мене. Искам да мина по трезачката. Дай ми да мина по трезачката. Няма. Ела, тук няма да влизаш по трезачката. Друга резачка. Какво друга резачка? Не, Това е опасно за тебе. Ела, тук ти кажа. искам да ме заведеш на басейна. Искам в басейна. Айде, отиваме в басейна. Влизам в басейна. Аз не мога плувам. Аз станах лила. Удавих се. Добре, чувствам се перфектно, татък. Благодаря за това плуване. Спокойно, моето момче. Спокойно, чакай. Че спребих. Ела. Къде да дойда? Ела, ще. Няма фрижи, му обажи. Пусти ме, аз искам да плувам. Пускай ме. Батерии. Изядох батерии. Не, искам да ям батерии. Остави ме да ям батериите. Баче, с такова ще го изям. Вкусно. Аз не мога да къде е това храна пак. Да се скри. И лека по лека съм отровен от батериите, които изядох. Да, всичко става зелено. Припадам ли? Yes! Ами аз си сега 12 батерии, само ти кажа. Морето носи милиони поводи да празнуваш. Всяка трета бутилка може да ти донесе кен, а всеки промокод участва. При прелези вземи Контрактубекс. Стройното си действие Контрактубекс помага за премахване. 12 батерии ли си изял? Къде си ги подбрал, бе, човек? Добре, значи сега резултата е колко 2-1 за мене. Сега тонката трябва да бъде бебето. Добре, айде да започваме. Започвам да играя като бащата, хора, обаче да се подкрепа и да пия тонката, ще пия един Golden Glow геймпак. Така. Аз те виждам къде си. Как ме виждаш къде си, бе? Има камери в къщата и те виждам. Ела тук сега да те видя, да те намеря. Така, само да ти кажа, че имам електрошок. Внимавай какво правиш. Идвам. В днешното Minecraft видео съм добавил специални модове, които ми позволяват да стана истински магиосник в Minecraft. Освен това, в света ми съм добавил над 50 нови различни структури, така че до края на видеото трябва да стана най-добрият магиосник. Ако мислите, че ще се справя, оставете лайк на видеото и се абонирайте за канала. Добре дошли в Minecraft, приятели! Ако пусна ето така менюто, долу може да видите, че имам нова книга. Това се нарича Tome of Magic. И ето тук вече може да видите колко нови неща са добавени. Моят приятели работи последния начин. Трябва да намеря нещо, което се нарича Mana Node. Трябва да... В интернет от много години се обсъжда една много известна дилема. Ще
получиш $1 милион, обаче има уловка, защото в следващия месец ще те преследва охлюв, който ако те докосне, умираш на момента. Още една уловка. Охлювът е безсмъртен. Ще направите ли тази сделка? Еми, в Майнкрафт направих тази. Лед, за да си направим Cobblestone Generator, както знаете. Добре. Хора, абонирайте се за канала с камбанката, пожелайте ми късмет долу в коментарите и да започваме! Чакай бе! Някой не ми е пожелал късмет! Някой не ми е пожелал късмет! Влезнах през портала и умрях! Добре, нека да влезнем малко по-внимателно. Добре, ето ни, намираме се на острова. Това е нашият остров. Добре, чакайте да се огледам първо, да видим какво е. Не, че нещо се е случило, нищо не се е случило. Не знам какво си мислите, не съм умирал. Не съм падал и не съм умирал. Всичко е точно. Абе да ти. Стига си, практял, бе! Абе да се пребия. Сега те размажа. Тъпото е, че си хилва. О, и оттам си хилва, между другото. Я чакай да си щупа хилинга. Айде, дракочо. Браво на тебе. Няма да се хилваш повече. Така, сега моля те, само не ме бутай. Не дей да ме буташ. Там трябва да се кача. О, това беше рисково. Така да го щупа. Хора, от тук трябва да приключвам видеото, защото ако видите искам да правя такива, обадете се при нас. Сега ще кажа чао! Чао сега! До година!